Јони, по остри пасове. Ники, за тебе. Марки, стигни напред. И от всички май само на нас ни дава треньора си, приказваме. Хубик, Крисо! Тръгвай, бе! Няма, няма, отдиха му е. Корнер, бе, съдия! Дръпи малко на топ. Добре, сега за един... Умите, че не вижда толкова слесно. Айде, преса сега, преса! Айде, двамата си ти към към. Няма, бе, не. Бяха се закрили и двамата. Браво! Браво, Ники! Колко го ние, бе, колко? Що го оставяш? Нещо, някаква особена система сме. Не, не, особена система сме. Петко много изтеглен назад игра. Не го оставите така да бие. Марти, влез здраво, Марти. Гаспар,
Газ, газ, газ. Айде, колко гони? Давай, давай веднага. Край, край, край. Браво. Обърни му е. Крисо, огледай се, като не мога да пробиеш. Браво! Браво, Ники! Нещо много... Още не са събудили. Е, вадим фетките, явно няма да стане без фетки. Айде, Песа! Е, Марти, огледай се! Айде, Пепи! Браво, бе! Не, бе, искаш задна да прави, бе, ама... Да прави? Ама щеш да му откачи главата, добре, че се спря. Е, не, е сега хубаво. За задна се гласеш. Не си парчете двамата, бе. Ники, за тебе, Ники! Айде, тръгвай, тръгвай! Емо, виж го! Айде, ти си!
Анти, тръгвай! Айде, организирайте се, бе! Ибе! То няма никой напред. Бързо, бързо, ти си! Давай! Айде! Айде, ти си! Айде, Дани! Айде, Дани! Излезе, излезе, тъч! Ники, върни, че пак ще избягат, Ники. Никола, зад гърба ти! Кемо да се обажда на Пепи да идва с някой. Тръгни, бе! Браво, Пепи! Пести, Дани, гони, гони, гони! Емо, виждат гърба ти, Емо! Марти, тръгни, помогни му! Помагай, Дани! Бързо, Дани, искай я! Извънни. Да се обажда да идва с помощници, че... Да един... Трябва да се свърши, ли? Right.
Ема кой има там, бе, Марти? Айде, Криско! Иване? Йони? Абе, маме! Емо, много се събирате с Никола, емо. Много близко играете, емо. Марти, тръгни ти напред. Айде сега го пресири. Марти, тръгни, бе, що чакаш? Браво на вратаря. Ники, по-напред, Ники, да може да отбита да. Засада. Те ме взеха, бе. Айде пак! Марти, скажи ми тук! Айде! Браво, деби, Ива! Марти, влизай! Влизай, Марти! Абе! Айде! Браво! Идва! Ох, къде му е да? Ники, прицели се по-добре. Емо, за тебе, емо! Марти, връщай, бе, Марти!
Хайде, тръгвай! Аре бе, колко бе! Трима на един да не мога да... Аз ще натиснете! Какво беше това, бе, момче? Пак го познахте зад гърба си! Айде, дай му... Дай я в центъра! Айде, Емо! Емо, бил там, бе! Браво, бе! Емо, и ти ли не си закусвал, бе? И Емо не е закусвал. Нищо. Крисов, ляво, Крисо си иди. Никола, Емо, пак сте оставили човек зад вас. Никола, Емо. Тръгвай тук, бе! Я они Крисович. Напред, Дани, напред. Напред. Хайде, Марки, дай влизай. Петьо, теги за бе. Не бе, Петьо си играе добре, той го е върнал просто назад. Айде, че си излагате. Браво, Александър, стисна зъби. Супер. Давай, Дани, гони. Гони, гони, гони. Ами Крисо, не я чакай, бе! Откриваме му
Ајде машина. Криско, не се забивай в центъра, Крисо. Още малко пробивай тогава. Там да пречай. Айде, Дани, покривай се. Ставай, кой лежиш, бе? Браво. Искай. Още! Връщай, Дани. Давай, Дани, давай, Кони! Не се разминава така, бе! Емо, пак зад гърба ти отива, Емо! Давай, Дани! Напред, Дани, напред, напред! Не бе, Йони! Е! Браво, бе! Е! Може. Гони, Дани, гони! Айде, Ники! Айде! Браво, Ники! А, там, Дани! Срещте го! Срещте го! Гониш, гониш! Гониш го! Корнер е това, корнер е, май. Еми, той да я бие. По-добре да я бие, той хубаво ги върти. Ники, иди пак там, където беше, Ники! Браво, Ники! От другата! Емо, обърни я! Марти, не е нужда да вкарваш с нос, вкарай с крак нещо. Никола, иди пак където беше ме, Никола. Що бе? Абе, Дани, не гледай, бе. Айде, къде. Що и тримата излитате? Вие сте като... Емо, пак за тебе, Емо! Емо, отзад има човек! Що спря, бе? Там.
Е, виж като се облече момчето как се поръстича. Ники, по-близо иди до тях, ме, Ники. Е. Що изчакваш, бе, Марти? Бързо! Види се! Все едно след тът ще направи това нещо. Ей! Тука, Дани, Дани, стига толкова, Дани! Давай напред сега! Давай напред! Гони го, ей, Дани! И два! Бързо, бързо и бебе! Досни, досни, Дани, досни тука! Тука! Красиви ли? Давай, давай! Айде, Марти, влез! Марти, тръгни! Кво му сочиш? Ти не може да настигнеш кутия даде. Айде сега сам! Айде, остро, остро, Дани! Напред, Дани, напред! Ей, много си я пусна, Ники. Браво, ме, Ники! Тръгвай, тръгвай, Коко! Алекс, давай, давай, Дани, ставай, ставай! Напред си, Дани! Емо, не си при Емчо! Айде, Дани, спелуй се напред, Дани! Гони, Дани, я така. Пресирай, пресирай, пресирай. Гони го! Гони, гони! Айде, бе! Какво? Давай, гони! Гони го! Досин, Дани, досин! До 14-ката, бе! Гони, Дани! Гони го, бе! Айде, Пепи! Айде, Пепи, да, ставай! Браво на вратаря! Айде, Дани, ти си! Ема. И два. Браво, Йонка! Досин, Дани. Дани, в наказателното влез да... В наказателното влез, Дани! Браво, Пепи! Никола, там няма хора, бе, Ники! Дани, досин, бе!
Браво! Браво, Дани! Колко с едно му обърни? Срещай, Дани, срещай! Виж Петко, виж Петко! Ники, вдясно го покри този. Текене, текене. Айде напред сега. Айде бе, Дани бе, айде. Откриве му се, откриве му се. Давай напред сега, да? Айде, Марти! Браво! Е, много добър вратар, бе! Чуй всичко фана. Ние вече имахме достатъчно удари, но той па много извади. Йони, виждаш ли нещо, Йони? Скочи с глава, бе, Дани! И Марти да беше дал на Петко веднага. Давай, дай напред, бе! Давай, дай, откриви се! Дай му се гол! Браво, Ники! Е, несериозно беше това. Там, Дани! Оле-ле! Пуснахме вече и... Пуснахме и това и... Детето на природата. Ох! Браво, бе! Абе, пречите си сега двамата, не знам какво го правите. Айде, Йони, Криско е там! Йоане, не сериозно за е това? Ще вкарате накрая гол! Е, какво направи са? Дейвид, за Сара си! Е, му пострада. Няма сила днеска нещо.
давай! Давай! Искай, бе! Марти, човек, хвани Марти! Емо, остро е да е, емо, това не мога да мине. Айде, Марти, смело влез! Искай! Има! Айде, Криско! Ники, иди отзад там, скачай, бе! Виж, че няма никой. Влез, сай си я поискай. Добре минава. Бай! Като приврахте ли е вътре да се концентрира пак момчето? Браво, бе! Вратарята. Ники, стига, стига. Що се върши толкова назад? Стой близо да не го чакаш да те разминава на скорост. Крисо, бие бе, Крисо, не дай да ги...